питаме по какъв начин се прави внушение от страна на медиите. Значи, вие не сте запознати с проблема, вие казвате само крайното становище, което някой иска да каже. Аз ще кажа в комисията какво стана на исторически парк. Комисията на исторически парк те унищожиха един бизнес, който бизнес след това води... Знаете ли фалит какво означава? КТБ, когато я фалираха, какво се случи? Кажете, КТБ, когато фалира... Ма как може? С кое са различни? Ето, вие не познавате търговското право или търговските закони. Ма няма как тогава да ви кажа. Ние имаме инвеститори. Ма ние 8 партии, които 36 години, това, което правят, е положението, което е в България в момента. Вие не може ли да зададете въпроса? 10 депутата в Народното събрание, как могат по някакъв начин да влияят на 230, при положение, че Делян Пеевски и Бойко Борисов имат цялата власт в ръцете си и по някакъв начин ние ги спираме да работят. Това ли мислите, че има основния проблем? И вие отивате да кажете: